Добре. Чувам разни животни, но това не е верният отговор. Сигурна съм, че всичките го знаете. Затова ще се опитам да ви помогна. От това животно се страхува мишката. Знам, че го знаете, затова ви помогна. Котката. Домашната котка. Тя е много интелигентна и невероятно своенравна. Затова се поддава трудно на дресура. Но когато се подходи към нея с много любов и търпение, може да покаже на какво е способна. Представям ви дресура на котки и артисти Валус. Ще помоля тези, които искат да снимат, снимайте без светкавици, за да се светкавите да моля.
Поздравляем от артисти Валик. Артисти Валик. Колегата попречи. Сега обаче ще използвам, че го няма и ще ви покажа, че освен музикант съм много добър фокусник. Мога да телепортирам най-различни предмети от едно място на друго. За целта ще ми е нужна една малка асистентка. Асистентка, момиченце, не трябва. Ела, мила, ела, ела. Прескачай смело и слизи в манежа. Здравей! Ще те помоля да се представиш на нашата публика, как се казваш и откъде си. Май се забрави името! Второ още един път, кажи ми, как се казваш и откъде си? Аз се казвам Мария, съм от Болгария. Малко по-смело, защото не разбрах откъде си. Притесни ли се? Да. А ще отзарамиш ли не се стираш на фокуса? Или ще ти се... Не. Сядай, тогава няма да се притесняваш. Хайде ти! Хайде, сега ти е по-малко. Казвам бързо сега. Как се казваш и откъде си? Аз се казвам Филипо от Сандански. Аплодисменти за смелата ни. Малка асистентка Тина от Сандански. Тина, остани тук в мрежа, аз ще обясня на теб и на нашата публика какво ще правим, какво ще телепортираме и как ще го направим. Да,
Скачай смело, идвай при мене. Представи се на публиката, как се казваш и откъде си. Аз казвам Жоро и съм брат Сандански. Жоро, миналия ден имаш имен ден. Да. Силни аплодисменти за Жоро от Сандански. Защо ви карам да го аплодирате ли? Ами защото следващите 2-3 минути ще ви забавлява той. Жоре, кажи сега какво ще направим, за да забавляваш нашата публика. Не знаеш? Ама не се притесняваш, нали? Чудесно. Можеш ли да пееш? Жоре, можеш ли да правиш колбо напред или назад? Знаеш? Напред! Вярвай ги набързо! Едно, колко колеса, колко века може да направиш така? Порен. Десет. Сигар. Яда линия. Едно. Две. Три. Жоре! Спри! Спри, защото нататък няма къде да отидеш. Ева, ева тук при мене. Вече ти вярвам, че може да направиш десет. Кажи ми, колело можеш ли да караш? Колело? Да. Сигурен си? Да. Чудесно, сам си сигурен. Сега ще помоля да докарате едно колело, да видим как се справят с колелото. Колеги, дайте моля едно колело. Заповядай, Жоре. Моля? Ми, както на колело? Не ли казах на едно колело? А ти какво колело караш? С две гуми. Колеги, дайте моля втората гума. Хайде, Жоре, ти си. Колело. Добре, с една не можеш, ама две гуми има. Петали, корнило, седалка. Моля? Как ще се свеят? Ето така примерно, ето добре. Така ги сливаме. Ама нищо не се получава, Жоре.